Господин Иванов, коментар за мача първо. Ами, стана интересен матч. Хубав. Двата отбора играхме без напрежение, необременени от гоненето на точки. И мисля, че се представяхме добре, разделихме по едно полувреме. Ние бяхме по-активни отбор през второто, въпреки че през първото полувреме при 0-0 имаме 2-3 ситуации, в които спокойно можеше да поведем в резултата. Секунда невнимание, както казват хората, цял живот страдание. Тук, нали, 90 минути не е цял живот. Но заспахме при една центрирана топка, домакините откриха резултата. И в 46-та минута за мен е малко спорен фал. Резултата се отви. Опитахме се през второто полувреме да обърнем нещата. Не се предавахме. Чест прави на моите футболисти, се бориха до края, тичаха. Създавахме ситуации, владеехме вече, имахме пълен контрол над мача, но не можахме да се върнем обратно. Поздравления за домакините. Честим победата и очакваме следващите срещи. Какво давате факта, че въпреки четвъртото по време наистина тотално превъзхождахте, сякаш не успяхте да създадете от тези наречените чисти голови положения? Еми, може би прибързвахме на моменти, може би бързо искахме да се върнем в матча, да вкараме гол. И аз не мога да преценя. Имахме ситуации, вратаря също се намеси един-два пъти. Така е футбола някой път. Трудно се стига до голови положения. В първенството към края се, каква оценка може да дадете до този момент на вашето представяне? Почти сигурно да се оставяте в групата. Ами, аз мисля, че отбора ни се представи много добре. Дори по-добре от очакваното, след като вече почти сме си гарантирали място и за до година. Може би трябва да изиграем още един-два матча така на добро ниво, но аз искам така да играем. Нищо повече. Те днес се раздаваха, днес показаха, че не е случайно тези точки и резултати, които постигаме, не са случайни. Искам така да продължат и да завършим достойно първенството.